Здравейте, приятели! Вие сте с подкастът Юстиция на разследващия сайт justitia.bg. Днес темата е фитнес залите, джендър обществото и методите на тренировка преди и сега. Ще започнем с фитнес залата Vital Sport в Бургас, където собственикът Михаил Ситев не разрешава на трениращите да си къпят след всяка тренировка. Ако сте се объркали, че Vital Sport е луксозна и професионална фитнес зала, но когато сте си купили карта, сте се озовал в залата на Михаил Ситев, където последният ви преследва да мрънка за всеки шум, който се чува при съприкосновението на дисковете на скрипеца, или пък собственикът на залата Vital Sport, Михаил Ситев, ви преследва да ви напомня колко е скъпа водата и че за цената на картата не може да се къпи след всяка тренировка. Или пък ви се закамва, че ако се къпите след упражненията, ще ви вдигне само на вас цената на месечната карта за абонамент в залата. Тогава не се учудвай. Ти си във фитнес залата Vital Sport в Бургас в ЖК Зорница в блока на 5D-то. В тази зала е забранено правенето на основното упражнение във всички видове физическа подготовка. Мъртвата тяга и мечката, която е позната и като гребане с тежтанга. Бургас е носил упорит слуг, че собственик на залата Vital Sport в Бургас Михаил Ситев, в която между другото се толерират меките мъже, е минал реката от другата страна директно в Румъния. Но това е за сега само слух. Дали за това той изпитва непоносимост или защото изпитва сексуални влечения към мъжете, които тренират залата, ние не знаем. Говори се, че в случай, че харесаният от Мишо Ситев мъж не му обърне внимание, това става повод за заяждане на Мишо Ситев, който според нашите източници успя да изгони всички сериозно трениращи младежи от залата си. В тази връзка да запитаме господин Ситев, защо не иска трениращите клиенти на Vital Sport да се къпят? Заради увеличението на цената на водата на кубик или заради мъжките феромони, които иска да усеща и надушва? Дали е вярно, не знаем, но се говори из Бургас, то е тъй често и тъй упорито, че Михаил Ситев е правил намеци на младежи между 18 и 20 години, част от трениращите във Vital Sport, и когато те не откликнат на любовния му нагон, той започва да ги преследва в залата с дребни заяждания. От други клиенти се чува, че много от трениращите във Vital в Бургас се оплаквали от тежки стомашни проблеми след като яли от вафлите, които се продават в залата. Мишо Ситев или Михаил Ванев Ситев е едноличен собственик на Herbal Fit EOD, която е регистрирана на адрес град Бургас, улица Граф Игнатиев, номер 17, където са регистрирани още 10 фирми. Обявените в платформите служители на фирмата са 9 на брой, но на двата обекта магазин и фитнес зала работят според нас много повече, които явно според нас не се осигурят, ако се окажем прави, разбира се. Как няма да си мисля, че сегашното поколение е сбъркано, като преди във фитнес залите, които им викахме просто зала или штангите, защото не бяхме толкова модерни фитнес разбирачи. Тогава, ако почуваш повече, се си намираше някой батко да те шамароса или да ти каже, че ако нямаш намерение да тренираш, да не пречи залата. А сега най-заетият уред в залата е огледалото. Стойката за клек и штангата на земята за тягата са прашасали и паяжени около тях. От години не съм виждал никой да прави стежко основополагащи упражнения, като повдигане от стоеж, обръщане от земя и от стоеж, изтегляне, изхвърляне с штанга или с дъмбел, преден клек, пълен клек и скок, изтласкване над главата прав, пълен клек и плюс изтласкване над главата. Това не са упражнения за штангисти, а това са основните упражнения в силовата подготовка при всички видове спортове, в които се изисква физическа сила. Те се правят стежко и в началото на тренировката и безпроблемно могат да влязат в една сплит програма. Например, изтласкванията и изхвърлянията могат да се тренират с рамото, обръщането и тягата с гърба или трапеца, а всичко, което съдържа клек, с краката. Могат да бъдат вкарани всичките в кръгова тренировка на принципа на редуващи се дърпани и бутани, или пък в кръговата тренировка отделно, всяко от тях заедно с по-изолираните упражнения за отделните мускулни групи, пак на същия принцип. Краката никога не трябва да се правят с горната част на тялото, защото това би създало проблеми при възстановяването и преноса на хранителни вещества чрез напомпаната кръв в тях и лимфата. За сметка на това, залите са пълни с супер-мупер модерни машини, които за нищо не стават, освен за реклама на залата поради блестящия си външен вид. Затова пък химическата индустрия е в пъти по-развита, а търговските и дистрибуторските представители в залата отчитат над 90% от оборотите си само от нея. Даже жените са на стероиди, което е направо потресаващо, защото това са мъжки полови хормони, а те ще стават майки.
Предполагам, че не е необходимо да си гинеколог, за да си представиш какви ще са пораженията. Иначе върви пропагандата за лекия хап, който не вредял на жените. Трънки, питайте един медик специалист да ви каже, че няма анаболен стероид, който да не действа андрогенно. И че най-лекото андрогенно действие е в пъти по-силно от това на естествените андрогени при жените. А андрогенно означава оформящо вторичните мъжки полови белези, които реално представляват всички разлики между мъжете и жените без първичните, които са гениталиите и самите полови органи. Демек, това е хормон, който отключва ключалките на рецепторите за лицевото окосмяване, мъжкият тембър на гласа и няма да продължавам за неповърните. Помните Кончита Вурст и Евровизия 2013 година? Е, това, за това говорим. Еми нормално, сегашните тренировъчни програми уж по научни изследвания са истински отчаиващи за всеки заел се да тренира без химия, защото това са програми за бабички. Едно време, ако някой тренираше така, му се подиграхме и си мислихме, че има някаква степен на нетрудоспособност и затова се е трудоустроен на тази програмка. И когато се появи някой да ги пита защо лъжат хората, тогава правдоподобно се появява въпросът, защото са на такова ниво начетени по физиология, ендокринология и диетология или просто откровено си лъжат хората умишлено, за да им вървят продажите на стероиди. Нали се сещате, че след месец такава бабешка тренировка и нулев или под нулев резултат, даже и най-принципният противник на стероидите би се замислил дали да не пробва? Що ми тренерът, който му го предлага, му казва, че това е пътят при всички? И така де. Тренирайте си както бабички, вярвайте си на филанкишията, че без хап няма смисъл и се радвайте на временни резултати. Ама като казвам временни, ще видите колко времени. Направо са си епизодични, бих казал. Който разбрал, разбрал. Който не разбрал, да се страхува да не претренира. Обемът на тренировката не се измерва във време, а в интензивност и общо наши свърнени килограми на тренировка за максимално кратко време. Това се нарича интензивност. След като свършите тренировката, тогава можете да се гледате в огледалото. По време на тренировката трябва да мислите единствено за това как да се набавите повече кислород. Това беше нашия подкаст на темата тренировки, фитнес зали и джендър общество.